Здравейте хора от YouTube, с мен е Скорпион и това е втори епизод от нощуването ни в Black Ops 2 Multiplayer. Това е подгрявката за коментарите, нали? Не, записвах. Ще ми каза и съпрана свиня. Ами, така де. Май ма фана така, в извън кадър настроение. Да. Колко лаг. В момента гледам вари ми с 8 FPS. Вари ми с 8 FPS. Затова хората имат личен скайп и за тези, които ги подкрепят, защото фен е много силно дума и това е напълно вярно. Сам искам да отбележа. Oh, get down, bitch! I'm having the sniper here. Английски ми е ужасен ли е? Не. Или може би защото се правя като дарат брат да говоря. Кой? Един много лут от YouTube. Лут. Ама лут. Некой лут. Айде, почваме. Бате! Не ставам за снайпер. Ме питаш ли, ма? Виж ме, вече съм последен. О, ти си от другия отбор. О, get down, bitch, get down, bitch. Ще е интересно. Get down over here, get down, bitch. Има бенш, има бенш, you know that. Има бенш, има freaking бенш. Защо някой на линия сега, бе? Абе, те педераси не спът ли, бе, да им иба майката, бе, да пукнат всички до един, бе. Hey, you fucking banshee. You fucking banshee, от колко страни, човек, ви сте чете, манкава. Мале, шиван кампер. О, някой му уби. О, да пукнеш, братле. Пукнах вече. Радвам се за тебе. И аз се радвам. Баси кампера, развиш. Баси кемпера с NPC, мислиш ми кемпиш, баси педерас. Оплаквам се на Call of Duty Community. Да, баннаха ме. Ай, супер. Аре, бе, те бъкъв точно така. Аз не рейджвам, аз просто се ядосвам в играта, защото скоро ме е малък. Ето бе, някакъв педерас пак ма кемпе, ето ако не си ти някой друг ден, нали? Don't rage. Не мога, човек, поне сега съм сефти на клавиатура, мога да се рейджвам колкото искам. Аз съм се сефтина, ама гледам да не рейджвам много. Да, ще при клавиатура за 150 и гледай какво става. Право, бате. Охо, биха скърпи. Бате, той отбора ти хаки, бе! Oh! You goddamn son of a bitch. You bench, you know that? Пак се взех ю. Пиша в чата. Get down, bitch! Младеж, прикривай, че трябва да презърдав. Казах ти да прикриваш и ти знаеш който ти има. Да, брат. Някой гръб пахти. Майното. Беншта. Shits. Fucking shits. Ако играхме на Xbox, никакъв лаг, брат. Ама fucking god. Ау, защо в гръб, бе? Minecraft 12! Minecraft се ебал, братле. Аз играя Call of Duty да ни гледам Minecraft в шибания V-Box. Той педераса ще живи, ми. Сори, просто рейджа е прекалено голям. О, Владо, отброя ти пада надолу, сещаш. Опа, същава миличка. Чичови скорпион ма отнесе. Взеха чивментаж. Ти ли си това педерас и се стъдят постоянно я дропа? Не съм педерас и да. Аз дай този съм. О, някой е на линия, харесва ми, да. О, виж чишко Скорпион прави скоро, брат. Мамо, сега ще убие. Ще класна мъдите. Леко, бе. Okay. I can be a camper, but I don't like it, because I have to pee. Wag.
О, някой ма цепи. Ау. Жалко, че е само с 2 дни. Може се стеглям после кракнатата да се ядскам и тек. Да, може да се цъкам. Аз на хипфайр, човек, изобщо не се прицелвам там това с десния бутон, дете. Оу, get down, son! Аз не намирам никой. А, не, сега момента да лагиш, прави се бързо. Care package inbound. Get down, bitch! Убиха ме. Вау. Те не са му били ми, изпуснах кила. Някакъв... Ау. То ми е бал майката трябва. О, откранаха ми кила, да, благодаря ти, педерас. Да пукнеш дано, да не живееш повече. Педал, грозен. Гледай, на второ място съм човек, защото ми крадат киловите. Вземам картешците. Босна. Вземай който си кажеш. О, не. Get down, bitch! Jumping off! Защо се показва на човек с картечница? Майнкрафт 12 не, би си го в малката тясна путка. Няма да спиш в Майнкрафт, като играеш Call of Duty. Педал. Нали знаеш колко се нерви като видят такива хора? Знам то колко се нервиш. Само... Оу, get down, son! Имам всички килстрайкове. Мисля да ги използвам. Защо ме лага? Оу, мисля, че с 4 са тия глупости, знаеш? С какво 4? И мога да използвам килстрайка. Да, значи с 4 се пускат тия флашки и другите. Оу, Dragonfire, bitch! 27 dragon О, Умре. Владика, къде си? Взеха, че имам... Се издига Dragonfire, само да питам. А? Dragonfire ще тук да се го издигна. Не да знам. И, Ау, бах ти заби. О, get down, son, get down. Get down, bitch. Къде си? Хе-хе, Minecraft 12 падна. Хе-хе, още някакъв там пад. Оу, сега аз падам. Този път умрях. Ама взеха асистенция. С кое се пускат, бе? Ау, с 3. Ами, искам едно и тук, искам едно и тук. Ами аз понеже съм тук, ще сложа едно и баш там. Благодаря ви. Ви сте много добре. Пускаме си едно UAV, за да знам къде сте ви, педерашчета малки. Оу, съжалявам, убих някой от отбор. Оу, I'm such a pro, 18-7, 18-7, fucking bitch, fucking bitch. Minecraft 12 отново пукна. Дано да не живееш повече, младеж. Оу, убиха май мене. Shit. Нобстване от всякъде. Fucking niggas. Fucking niggas. I'm getting you that shit. I'm getting it. You get it? Не, човек, в момента съм някакъв изнервен и не става да говоря на английски. Чай ска бе на той решеп. Ще стане споко. Още учение ще иска. Нечастно мое. Не, аз мога да говоря добре, обаче ако бързаме така не се получава. О, дабл кил. Дева. Обаче това се беше чист трипъл, бате. Ти къде си, на кое място? О, виж от другия отбор кой е на първо място. Моля. Аз съм 5-10. Аз те си мем. Pussycat. Pussycat. Oh, get down, boy! Ще убиха ме. Знаеш, вече се сещам шакал да ти е толкова забавна, като си на първо място. Забавно е да нупсваш. Да ги нуптюбаш особено после ти хиленчат. Ау. Ооо! Ау, Съжалявам, defeat. брате, съжалявам. Ау, shit. Доведох отбора си до победа. Доведох отбора си до победа. Goddammit. Скивай шибания скил. За това ти говоря. Точно в пътя ти кличка. Най-добрия Ама отбор. видя ли граната мина до глата? Имам най-добрия отбор, мадафака. Suck my dick. No. Може да спреш клипа преди се изложиш. No. Спри клипа преди се изложиш. Спри клипа.